пътят на живота? На кой точно е пътят на живота? И кой точно трябва да водим? Аз реших да водя този път, да снимам видеа в YouTube, да качвам рилса в Instagram, защото аз така изразявам себе си. През много пътища съм минал, наистина през много пътища съм минал, за да осъзная как да се подобрявам, как да се старя да правя по-добри видеа, как да живея живота си, как да бъда по-целеустремен, да го живея по-добре, да бъда себе си на макс. Но понякога се запитвам по кой път трябва да тръгна, по кой път трябва да тръгна, за да разбера, че е моя. Това е единствено и мой избор, по кой път ще тръгна. И за това аз съм избрал да тръгна по моя път, който ме води и ме кара да се чувствам щастлив.